Възможно ли е след новата седма серия на BMW да се появи девета и дори десета серия? Как ще се променят автомобилите в следващите десетилетия? Колко време и труд отнема създаването на един нов модел и кои са най-красивите автомобили на всички времена? Колела зададе тези въпроси на Карим Хабиб, главният дизайнер на BMW. Ливанец, отраснал в Канада, учил в Швейцария и работил в Съединените щати и Германия, Хабиб е една от най-космополитните личности и едно от най-влиятелните имена в съвременната автомобилна индустрия. Господин Хабиб, преди няколко години споменахте, че BMW може да расте и над седма серия, примерно с евентуална девета и дори десета серия. Актуално ли е това все още? Смятам, че да. Като компания сме напълно способни да го направим. Визията Future Luxury, която показахме през миналата година в Шанхай, беше тъкмо за да покаже колко още може да се разрасне марката. От гледна точка на дизайна сме напълно готови да го направим. Вие сте известен със склонността си да нарушавате традициите и да оспорвате авторитетите, но в същото време работите за една компания с доста консервативни клиенти, както се убеди вашия предшественик, Крис Бенгъл. Лесно ли намирате компромиса между едното и другото? Не съм сигурен, че бих нарекал нашите клиенти консервативни. Имам привилегията да работя за компания с много богато наследство. Идната година тя ще навърши един век и винаги е била много постоянна в начина, по който еволюира. Но от друга страна, BMW винаги е била и компания, способна да създаде съвършено нови и различни модели. Z1 е добър пример, после Z8, а днес i3 и i8. Нашата мисия е да правим самата концепция за индивидуална мобилност по-добра. Много хора смятат, че днес автомобилният дизайн е по-глобален от всякога. Съгласен ли сте? Самата професия е много глобална. В нашия екип, например, сме хора от 30 националности и мисля, че същото важи и за другите компании. Не е важно откъде идваш, а как мислиш. Що се отнася до BMW, ние създаваме едни и същи модели за цял свят, защото знаем, че клиентите ни, където и да се намират, търсят именно тази автентичност на марката. Но все пак има разлики. Примерно не предлагаме първа серия в Америка, а в Китай продаваме удължени версии на пета и дори трета серия. Кои са източниците ви на вдъхновение? Нещата, които са ви повлияли като дизайнер? Обичам архитектурата. Това е изключително зряло изкуство. Тя включва толкова много работа с материали, със светлина, със специфични умения. Освен това, наистина забележителната архитектура се простира от огромните мащаби до малките детайли, като дръжките на вратите. Другото е типографията, създаването на букви и шрифтове. Това е наистина удивително изкуство. Като говорим за архитектура, мнозина твърдят, че в бъдеще автомобилите ще се превърнат в нещо като алтернативно жизнено пространство, в подвижни дневни. Това ще доближи вашата работа до тази на архитекта. От нас като дизайнери се очаква да направим така, че щом влезете в колата си, да не се налага да прекъсвате онова, което сте вършили от дома или в офиса. Това трябва да е един съвсем плавен преход между дома, колата и работата, което изисква доста по-различно мислене, когато създаваме интериора на един автомобил. Но трябва да кажем, че за марката BMW шофирането и удоволствието от него ще си останат много важни и в бъдеще. Смятате ли, че самоуправляващите се автомобили ще преместят фокуса в дизайна от външността към интериора? Мисля, че ще преместят фокуса, но не само отвън навътре. Те ще променят самия начин, по който мислим за колите си и по който ги създаваме. Това ще дойде и то доста по-скоро, отколкото очакваме. Но автономното управление няма да ни отнеме удоволствието от карането. То просто означава, че няма да сте принудени да шофирате в неприятни условия, в тежък трафик и така нататък. И освен това, то ще ни помогне да станем по-добри шофьори. Можете да мислите за него като за втори пилот. Някой, който ще ви помага при нужда. Аз съм много положително настроен за бъдещето.
Колко време отнема да се създаде един нов автомобил, като например новата първа серия на BMW? Ще ни опишете ли накратко процеса? Има няколко различни фази. Първо започваме да мислим за пропорциите, още преди да сме си представили формите и визията. Първо трябва да уточним височината, ширината, дължината, размера на колелата. Вършим това заедно с инженерите. Когато приключим, вече можем да започнем да мислим и за стила. Това отнема година и половина-две. През това време създаваме различни модели и накрая правим селекция от тях. Един последен въпрос, който задаваме на всички автомобилни дизайнери. Има ли кола в историята, за която ви се иска вие да я бяхте проектирал? Има толкова много коли. Това е най-удивителното в автомобилния дизайн. Колко много страхотни коли са създадени. Предпочитанията ми се променят често. Старото BMW 3.0 CSL, например, е изключително красива кола. Харесвам много работата на Джорджето Джуджаро, особено най-ранните му неща за Алфа Ромео, когато е бил още в зората на 20-те си години. Иска ми се и аз да бях създал толкова хубави неща на 21. Знаете ли, разговаряли сме с дизайнери от различни поколения, от Мартин Смит и Марк Адамс до Антони Ло. И всеки от тях при този въпрос посочва някоя италианска суперкола от 60-те. Това ли беше златният век на автомобилния дизайн? Може би поне за нашето поколение. Това беше епохата, която придаде на професията ни малко благородство, ако щете, в която идеята за автомобилния дизайн беше окончателно оформена. Още през 50-те в Америка дизайнът започна да става важна част от автомобилната култура. Но 60-те в Италия. Това беше време на изключителна креативност и на едно удивително позитивно отношение към бъдещето. Затова и тогава бяха създадени толкова много емблематични коли.